всички, Ванеси излез, Василев излез. Добре, Стуканско смело, Велизар дай. Вау! Василев. Део, не искам да бързаш, Део, не искам да бързаш. Да бъдеш спокоен. Стоп, стоп! Стукански, Велизаре! Велизаре! Обърнете се с лице към вратаря. Ако има избита топка, да я вкараме. Давай. Браво, Део! Чакай, Теодоре, чакай! Чакай, хубава я, въди остра пред вратаря. Стукански готов да атакуваш топката. Марти, влез на задна. Сега прибираме всички. Теодоре, отвори горе. Горе, Теодоре, горе. Добре, момчета. Браво, Ванеска, сега играеш. Сега, браво, момиче. Марти, пробвай. Марти, хубав път, Теодоре, не си готов. Добре, Стукански, вкарай рамо, не бягай от топката. Гледай го него. Браво, моето момче. Страхотен. Браво. Супер. Оранжев. Василев отстъпи назад. Марти, ще чува и свърнеме тези коли. Те ти пречат, развързан се. Давай. Айде, Марти. Не. Дай ма вътре. Перфектен. Ама я дай малко по-остро. Браво, Стукаш. Дай малко по-остро. Извинявай, само да го завържам. Колко си тичал, колко си подал топката. Давай, Велизаре газ. Добре, Теодоре ти. Смело, Тео, смело! Нищо, Ванеска пренеси нагоре. Мартине, привери. Добре, Велизарка, не спираш. Велизар излиза, Стукански ела дясно. Супер. Айде, Марти. Тъпваш, а можеш да му да вземеш първия подвал. Първия път, ако не беше тръгнал да се връщаш назад, не взимаш тази топка. Кристиане, ти трябва да изпълняваш. Ела тук, Кристиане. Велизарка, пренеси нагоре. Иди нагоре. Искам смело да играеш, чули ме? Знам, че можеш. Добре, всички затварям. Айде на гърба на хората. Давай, Марти. Марти, много лесно ги гориш, бе! И след това спираш, бе! Добре! Дай пак играй! Дай дълга. Кава, близо човека! Пак смело, Василев. Смело! Гледай топката, Василев. Добре, нареждай там. Айде, обърни се. Марти, ти се преодоляваш и спираш, поне си дай малко зор. Тук си добре, Кава, така си добре. Кава, така си добре. Така, Василев, дай на Ванеса. Дай разиграва. Ванеска, тръгни с нея. Теодор отвори. Ванеска, смело. Кава! Браво, момиче. Дай му долу диагонала, дай му я! Сам си, имаш горе, Велизар. Това е несериозно, човек. Това е несериозно. Браво, момчета. Давай. Извади я. Добре, Мартин. Гоним всички. Ванеска, привери, защото човека ти е 3 метра зад гърба. 3 метра ти е зад гърба. Кристиан, гледай. Добре, смело, Стукански, смело играй, моето момче. Само я пази, Ванеска. Изненада. Така, Марти. Тони! Човека, останалата на терена. Ти трябва да си решил преди да е дошла. Тони! Внимателно само. Може. Да бъдеш контра за противника. Давай. Браво, Крис. Добре. Теодоре, гледай. Браво, моето момче. Перфектен. Стукански, тръгни. Още! Тео, вместо да изведеш Велизаре, само спре. Браво, Ванеска. Добре. Корнер. Ванеска, супер. Тео, на тази ситуация дигни главата, Велизар беше сам, дай напред. Ти я даваш центъра, може да го изведеш, само ще направи. Първа. Да няма удар. Браво, Теодоре. Браво. Василев, по-смело, бе! Браво! Велизаре, газ, Велизаре! Чета, трима сте там, той завъртява. Браво! Сам! Имаш вече! Вано! Тони! Още! Ама напред, бе, Велизаре, още една, бе! Спа сега! Добирай!
ти. Вау. Боби изпълнява. Така, човека. Боби изпълнява, казах. Василев, Лукарски и Теодор на стена. И Велизар. Отева. Ево, готов ли си? Нареди стената, Ево, изчакай. Чакай си малко, Боби. Нареди стената, добре ли е така, Ево? Атакувайте. Готови ли сме? Когато един до друг изкачаме. Готови ли сте? Стояй. Браво, Велизар. Да, всички излизай. Всички. Браво, Елче. Обаче, искам на тази топка да я поемеш насред, не да изкараш тъчка. Оранжево. Оранжево. Оранжеви. Приятелче, аз поем малко. Давай. Добре. Гледай топката. Браво. Пак ще гледай топката без това да правиш, Елче. Добре, Дел. Взимаме я там. Браво, момиче. Дел дая. Добре, пазия. Марки хвърля, Дел пренеси нагоре. Мариска пренеси още нагоре. Добре, Мартине. Хвърляй пак. Давай дълго, бързо напред. Кристиян, не стой до крала, няма нужда да се пазите двама. Давай къде ще. Айде, дай го! Дай отгоре! Хубава! Извади я хубаво! Те се играе, дай ма! Добре, бе, Велизар, да говорим едно и също, бе, човек. Не повеждаше много дълга, няма как да я вземеш тази топка. Теодоре, горе! Добре, Теодоре. Страхотен Тео, давай. Давай, Тео. Браво, Тео, Стукарски, дигни главата! Още! Добре, още отдолу! Добре, пробвай се, но! Браво! Добре, Елче! Браво! Знаеш, това предавате ли го на живо, човек? Не. В смисъл, по-ще го кача в канала, ако искате, мога ви пусна линк. Да, няма грижи. Като го качаш и от тук. Велизаре, гледай тук! Марти! Браво, Василев! Сам! Лукански, айде! Дай по-смело! Сега прибираме, Ванеса вратар имаш! Давай, Ванеска, дай на вратаря, ще скараме гол, бе, момиче! Аз съм на 5 метра от теб и ти казвам, дай на вратаря, играй на сигурно! Теодоре, гледай! Айде, момчета! Браво, Василев! Тръгвай да ти играеш! Браво! Газ, Велизаре! Газ! Добре, айде! Продължаваме там борбата! Добре, свали я долу! Супер си! Дай, Велизарка! Вкарай в центъра! Браво, момче! Пробвай! Можеш горе вече диагонала! Браво, бе! Хвърляй, Теодоре! Браво, Марти! Чакаш, Теодоре! Така, Стукански и ти играеш халф, не Велизар! Айде, тръгни! Добре, бе! Пробваш! Дай, Марти, по-смело там! Супер, момиче! Супер си! Страхотна! Ванеска, от тебе или от детето? Чакай, Тео! Момчета, спрител! Стукански, изтегли ли ти си влязъл пред вратаря преди центрирането? След като центрира топките, тогава я атакуваме. Вадия! Мартине, влез, бе! Вадия! Айде, Марти, си човек! Да не мина! Айде, ви сте балетни стъпки. Каря в тъча. Браво! Марти! Спокойно! Гаса! Напред! Газ! Извади я сега отгоре! Браво! Марти! Добре. Десен напред. Перфектни си. Добре. Велизаре ти! Лукански, хвърляме се! Айде! Теодоре, пренеси! Добре, смело! Перфектен! Дай му отгоре! Може, дай отгоре! Остра!
Абе, Марти, его Теодоре сам бе, само диагонално я дай. Ванеска едно нагоре. Перфектна си. Свали я долу. Айде, бе, айде, свали я, бе. Айде, айде, Тео, затвори горе. Браво, моето момче. Василев примери. Браво, Ванеса. Ванеса, страхотна, страхотна, браво ми. Дай Трукански, браво! Супер си! Браво! Тръгни сега, продължи му я! Браво, пас, браво! Превърти от друга! Браво, остър диагонал! Добре, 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 Теодоре! Гръбния отдолу, ще прехвърли всичко и тия при Марти сам. Марти, излез, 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 Марти, излез, излез! Не се връщай, тук е Василев! Излез напред, излез! Велизаре биш, Марти, излез! Добре! Ванеска едно! Браво! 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 Вадия! Перфектен! За това горе! Едно! Едно нагоре я върни, бе, Марти! Как ще я връщаш назад, бе? Браво, Теодоре! Браво, Мартине! Газ! 10! Перфектен си! Извади я! Перфектен! Абе, защо, бе? Ей! Спри тази топка я вкарай! Много лошо, много лошо пътя. Ванец привери. Браво! Защо се спираш? Павяна, защо се спираш? Вместо да стреляш. Сам си, тръгни с нея. Дигни главата. Перфектно, перфектно. Няма значение да я загубиш. Ставай, ставай. Дай му я! Емо, излез! Браво, Емо! Браво, Емо! Теодоре, страхотен си, Теодоре! Страхотен си! Ама тръгни към топката, че я заобикаляш. Браво, ти! Теодоре, страхотен си, я знаеш. Сам! Браво, бе! Защо бързаш, Трукански? Защо бързаш? А може да я поемеш напред. Теодоре, страхотен си! Браво, Трукански! Браво, стъпи рамо, вкарай рамо! Хайде! Браво, Тонче Газилия! Супер си! Перфектно! Първина, Марк! Ето го, Велизар! Дай дълга! Излизаме! Велизаре! Владял! Тео! Ако я беше играл 300 крак, нямаше да вкара. Нищо! Какво става? Теодоре? Какво става? Играй го, ти не го ляво! Хайде играем! Чакай, Велизаре, виж, че двама оранжеви не са върнали, човек. Хайде, първа почва мача. Давай, играй! Крис, снимай зад Крис! Зея! Хайде, Велизарка! Добре, Велизаре, не спира гориш. Браво, че! Продължай! Браво! Дай, Велизаре! Дай я! Дай я! Браво, Мартин! Гледаме топката! Браво, деца, сама играй! До края сама играй! До края, влез на вътре, не бързи, не я биеш! Сега! Браво, момиче! Браво, момиче! Браво, Ванеска! Айде има корнер, Марти изпълнява. Василев ела. Ванеска, бягай нагоре. Чакай. Марти, Василев, остра. Айде дай му. Остра му дай. С удар, директно. Ама удар, това е пас. Удар. Гол. Браво, момче. Велизар, айде! Ама защо чакаш? Отбитата, защо чакаш? Върни я напред, не горе. Трукански стъпи, бе. Дай. Перфектен си. Ванеска подфигури. Браво. Тръгни се. Тръгни, бе. Ела да я вземеш. Добре. Ама защо трябва да ти кажа? Отгони. Давай. Оранжево. Дай. По-смело, бе. По-сигурно, бе.
той 3 метра. Нека една друга излиза на топка и ще изкарат пак. Айде, Дел, тя момчето. Браво, момчета, излизаме всички. Супер сте. Айде сега всички излизаме. Дел, излизай. Ваница, излизай. Николаев. Елай тук са 64-ти. Добре. Калуяне гониш. Брънчев гониш. Браво, Коко. Теодоре много лесно те преодоляха, Теодоре. Добре, момчета. Браво, Калуяне. Николай ще играш ли? Браво! Вратар! Добре, чакай сега. Чакай да се наредят. Николай, помисли да се изолираш от играта, кажи. Сния на Ванеса. Айде, къде сте? Айде, играй. Дай, Калуяне. Сам играй, сам играй. Натиграй се! Натиграй се! Добре, вече можеш горе да свиеш. Горе имаш Теодор, бе! Абе, горе ти го няма, бе! Николай превърти от друга страна. Айде, бе, човек, чаре 5 минути ми спираш топката, бе. Там, горе, Ванеса. Можеш, перфектно. Дай пас, дай Калуяне. Когато ти играеш така, така, бе, човек. Браво, Тони! Браво! Айде, там няма да! Как ти ме играеш фал? Браво, Ванеса. Браво, Тео. Колко? Абе, имаш диагонално отгоре, дай бе, хубаво да се държа, перфектно да се държа, дай отгоре, да мотича по сами. Хайде, излизай всички! Дай, Калуяне! Добре, Колко, по-смело, Колко, по-смело! Първа, Василев. Играй! Паса, който търси. Добре, Николай, ставай, айде, скъри, бе! Браво, добре, Стукаски, скари рамо, бе, скари малко агресията, бе. Браво, Теодор. Стукаски, браво. Дай се, штрък, бе! Калуяне, дай бързо! Браво, Калуяне! Заложи ги, Ванс. Заложи ги, рамо, карай! Браво. Добре, супер, отиди да я искаш. Само че, Стукаски, карай рамото и затвори топката. Гардирай топката. Отиди към топката сега да я искаш. Айде, разиграй. Перфектен си. Пробвай. Това е супер, момчета. Айде, нареждаме бързо. Ще стане Дел. Супер. 50 номер Дел, ела тук. Николай, отиди долу при 9. Отиди долу при 9. Бързо, още напред. Теодоре, по елементарен начин. Още! Кой бие? Василев, стъпай! Никити! Браво! Калуяне! Сам играй! Айде, бе, Калуяне, айде да си играй се, бе! Браво, Теодоре! Браво! Фаул! Василев, окей. Те оставя там. Така, Калуяне, бягай пред вратаря. Чакаш сигнал, Василев. Калуяне пред вратаря. Николаев, обърнат към вратата, Николаев. Василев, колкото имаш сила, чуля ме, колкото имаш сила. Добре, пак си ти! Перфектен, пак! Николаев, привери. Браво, Василев. Фаул. Връщай. Прибирай, Ванеца. Ванеца, човек ти е зад гърба. Емо ти! Сам! Газ! Браво! Това е добре. Сега отида напред. Излизай бързо! Добре! Айде, само я гардирай напред. Браво! Пробвай се! Перфектен си! Само я гардираш напред от въздуха, страхотен гол. Браво! Айде сега играй самочувствие. Давай, играй! Дай Калуяне. Браво, Колко, не бързай. Абе, защо толкова дълга, бе? Велизар го прави същото. Браво, бе, Николаев. Ставай. Пеперудо. Емо, внимай! Браво, Николаев. Стига, сам играй. Дай, ела. Пренеси нагоре, Калуяне. Пренеси още! Айде, Ванеса! Браво! Нищо, Ванеса! Страхотна си! Върляй, Тео! Калуяне, пренеси бързо по крилото!
Струкански тръгни, Николай, тръгни! Добре, пак, Николай, гледай да избягаш диагонала долу, отиди долу. Пак си ти, отиди долу. Струкански тръгни! Калуяне, ти играеш централен нападател, влезна в средата. Браво! Още! Николай, смело! Ела тук сега, само гледай топката, не се изхвърляй. Дай, Николай, дай. Добре, страхотен. Бързо хвърля към Калуян. Още! Браво, Коко! Браво, списано. Перфектен, ама я. Виж техника, че ти го... То си изви. Извади я! Перфектен, Калуяне! Перфектен! Удар! Дело! Ситуацията вече е минала и да се ядосваш, какво това? Давай! Калуяне, ти играеш централен бе, човек! Теодоре, гледай! Браво, Тео! Калуянчо, ела насам надолу! Така стои! Това ти играта! Хайде, момчета, наредете се бързо! Хайде! Добре, супер сте! Така, чакай сега, Василев, чакай моето момче. Теодора, кори горе на пилото. Василев, можеш ли го? Дай диагонал. Браво, момче! Браво, момче! Браво, Калуяне! Браво, Бирчев! Виж, майко, няма и карма. Давай! Айде, да, бързо! Ванеца, имаш Ванеца! Супер, превъртира, Василев! Добре, може, момиче! Само че там вече трябва да даш, Николай, приведи. Браво, бе! Добре! Добре, деца! Пет фаул! Браво! Да, Николай, тръгни, бе! Да! Ето я, Ванеца! Превъртира Василев, бързо! Още надолу! Стига, бе, човек, не се паникьосе, бе! Запази само отпадание, Василев! Спри надолу и я превъртира Николай! Какво се притесняваш да свъркаш браво? Покажи се, крейте се там! Кой да хвърли? Его! Супер! Тео изтане! Имаш Тео! Бързи играй! Стига, бе, момче! Имаш го Тео, пиши ме по така си саме! Василев, чакай! Теодоре, тръгни! Дай го ръста, Теодора! Браво! Дарате! Тръгни към топката, бе! Василев, ти го не сайде! Айде, Дек! Гледай колко сте. Сам играй! Ама защо навътре? Бе, като ще било? Добре, Василев, страхотен си. Браво, момче! Копо! Ти, Копо! Браво, момче! Браво! Излез! Всички! Дърно! Дай отдолу, бе, сам, бе! Съдия! Удар! Браво, Явка!
Добре, добре, сега супер, супер сте всички. Айде, гледаме топката, дай. Браво, Тело, бе! Браво, пак му дай! Браво! Никче, остани там, Николаев, остани там. Марти, ела ти го. Добре, супер сте. Браво, браво е, Каляне. Брънчев, браво е, Брънчев. Пробвай! Уникален, браво! Браво, Явка! Така, само я гърдиме, Валеска. Супер си. Излезе. Добре. Смяна! Кристияне, мини защита. Айде, те тук. Кристияне на защита, стига, не ме пейте, не може. Айде, гледаме топката. Добре, не бързай. Дело, не бързай. Супер играш, то матч е толкова. Две-три такива избързани ситуации. И си супер. Ники. Дай топката, Ники. Браво, моето момче, дая вече. Дая. Бързо да е. Една идея по-бързо, ако работиш с топката, супер ще си. Браво, Василев. Супер, тръгни си сам. Имаш Теодор горе диагонал. Имаш го. Браво, бе, момчета, бе. Браво, бе, Коко! Айде, бе, Ники, бе. Трима сте там, бе. Вземете я тази топка. Хвърляй. Имаш, Василев, бързо. Василев, сприя, не бързай. Когато решиш. Браво, сега се предложи се. Браво. Дай му пак. Фаул. Добре, играй. Сам видял го като фаул. Не, фаул си беше. Фаул. Добре, изпълнява ляв крак. Теодор. Изпълнява си. Никой има желание. Хайде, бе. Заради гола ти я дам, да знаеш. Пък и ти си я наприде. А коя минута е на малко време, знаеш? В момента сме 28 минута, смисъл общо, значи още 2-3 минути. Каляне, я ти по-близко до топката, ти като стигнеш до нея ще измориш. Айде, скъстяката. Перфектен си. Добре. Така, върни се напред. Добре, работа си, Ники, свалия долу. Добре. Айде, Коко. Дай сега отгоре. Още отгоре, Василев. Перфектен. Теодоре, давай смело. Браво. Дай, Ники, сам си, тръгни с нея. Тръгни, дрима, още, ела към тъча. Ела. Кой се предлага? Кой дай горе диагонал? По-бързо. Теодоре, сам си. Натиграй си я пробвай. Сам си, още Николаев. Може, реши си. Дай. Гардира! Перфектен, Каляне, перфектен си. Дай сега. Добре. Още отдолу, Николай. Варески превърля. Горе, Теодор. Може, горе. Добре, бе, момче. Добре, бе. Валия, сам си сам. Тръгни с нея. Ники, ела към мен към тъча. Ела към тъча. Добре. Там, Валия, ти ще стигаш. Газ, бе. Горе ти е Теодор, бързо работи, реакция. Добре. Каляне, отвори, бе! Стукански играч трябва да де!
създава, ти отступаш назад. Браво, Емо! Браво, Емо! Дай са! Продължи! Дай! Браво, Борче, още. Не бързи, спокойно. Браво. Тръгни! Теодор, тръгни! Дама, бързо! Влез на вътре! Калян, отвори! И влашка не бориш, бе! Що не влизаш, бе? Къде избегава, е? Кой се предлага горе, бе? Ванеска? Хайде, корнер. След корнер разфилиме, нали? Теодоре, Ванеца! Остра на Ванеца! Бързо! Ванеца, поеми я, дай на Василев! Ти напред! Смело, бе, момче! Елате насам! Айде, момчета, нареждаме! Марти, играеш среда! Велизаре, къде ти е човека? Добре, не бързи! Перфектни си! Добре, айде, колко! Браво, Марти! Да, средата! Дай отгоре, още отгоре! Може, още отгоре! Перфектни си! Къде си, Велизарка? Калян, изчези напред! Николаев! Браво, момчета! Да няма удар! Добре! Вратар, не бързаш! Сега се наредите, бе! Велизара, отиди горе, бе! Велизара, отиди да тъча, бе! Каляне, колеги! Боби! Сега влиза вече с рукаски! Айде, хвърляй! Отиди горе, Калян! Марти, движи се в средата! Лошо! Калян, газ напред! Кой помага, бе? Стоите и гледате логично как се бори, бе! Чакай, много да вима, Николай! Емо! Още! Велизаре назад и наляво. Колко бяга напред? Сигурно. Чакай. Калян, още напред, излез още напред, да не чеш тега. Ванеска, там не трябва да я бъркаш, момиче. Марти, иска една топка с средата да отиграеш. Снимай! Боби! Няма нужда такива финали да се слепи отбор. Не гори да отиграте, да отиде напред. Върни назад. Карваме гол, не подаряме гол. Върни назад. Така, добре. Василев. Дай готов да ти го нава. Тръгвай. Дай на бреда. Какво ти го нава, човек? Марти, ти го направиш. По-бързо работи. Направиш това да вкарат гол по-бързо. Нищо, айде още.
Айде, връщай назад. Коляне, не се връщай, бе, човек. Епче не бърташ. Стира за нещо. Мариска, дай среда, малко парите. Дай средата! Много дълго я повежиш, бе, човек. Дръжят ти крака близо. Кой му помага? Браво, Николай. Да! Няма я крак. Дай оста! Айде, да не трябва да толкова хамне деца. Не бири ничи. Добре, бе, ти ти помогни! Кой идва? Боби, айде скачи, Боби! На втора града, Боби! На втората града, ще дойде с глава в тази. Кой пазиш там ти? Газ! Ево! Газ! Изодия! Браво, бе, момче! Още! Отгоре! Отгоре, бе, Марти! Не може така, отгоре сам! Браво, бе, Калуяне! Браво, бе, света! Калуяне, аз няма. Браво, бе, Калуяне! Не, Калуян, майка му е събранена вече на мача за Лига. Браво, Калуяне! Гледаме, деца, гледаме! Браво, Манечка! Реализация, разиграй с Манеца! Добре, Манечка, гледай средата, Мартин! Гледай, Мартин! Бати веднага, бърза реакция! Браво! Излизай всички! Браво, Калуяне! Давай, нареждаме! Гледаме топката, деца. Чакайте, има смяна, деца. Така, Велизара, отиди горе, ляво. Горе при човека, горе! Гледай топката, Калуяне. Браво, момче. Дай, Ники. Айде, Калуяне, пас! Браво! Валю! Удар! Добре. Дай на Василев! Дай напред! Браво! Сега! Продължи сам! Да! Ей, човек, правиш всичко перфектно, но я подай!
8 минута, когато стане. Добре, ела. Вратар. Пускай на Василев. Айде, Имаш Калян, стругаски. стреляй! Добре. Другите къде сме? Тръгни. Дайте го на това. Хубава победа. Фал има с ръчичка игра. Фал. Да, Василев на ла. Така. Велизар е ла върни отзад дясно в защита. Дясно в защита, Велизар. Там бабки му на къде ще си бъде. Дай. Браво, Попо. Браво, Мартин. Газ. Марио, я го дръпни оттам, бе, това влезна на терена, дръпни го там в ъгъла. Валю, мини назад, бе. Давай, Стругаски влезе вътре, влез! Сега! Браво, момче! Браво! Браво! Ей, Филип, една идея по-рано, ако беше тръгнал. Да ме беше послушал, щеше да пресечеш. Марти, влез вътре, бе! Влез вътре, бе! Влез вътре! Теодор Николаев! Николаев! Тръгни с нея, тръгни и удар! С удар! Велизарен, ще ти тиксия. Да, ти забрили, бе. Не, 4 ли стана? Той не ти подава. 4-1 или 5? 4-1 или 5? 6.
Чай само.